Здравейте, аз съм Вензи. Вие гледате забавно музикалното предаване Музика, музика, което всяка седмица ви среща с най-добрите изявени български музиканти и изпълнители. Здравейте и от мен, Йоанна. Колкото повече се приближаваме до месец май, толкова по-евровизионно ми става. Ето, след има няма месец и половина, цяла Европа отново ще прикове погледите към най-зрелищното музикално събитие на Стария континент – песеният конкурс Евровизия 2021. Наживо от Ротердам ще проследим бляскавото шоу, което ще бъде следено от милиони зрители на три континента. След безпрецедентното прекъсване миналата година поради световната пандемия от COVID, страната домакин Нидерландия отново е готова да приеме всички 40 държави, които трябваше да участват в отмененото издание през 2020. Датите на двата полуфинала са същите – 18 и 20 май, а големият финал ще се състои на 22 май. Време е да кажем, че България ще се завърне с гръм и трясък в оспорваната надпревара. Това ще го направи нашият представител, талантливата Виктория. Тя ще участва във вторият полуфинал на 20 май, като се надяваме да я видим и на големия финал на 22 май, при това като победител. Стискаме ти палци, Вики, но преди това нека да видим и песента, с която този път ще покориш Европа. Playing Tetris with my feelings, trying to keep them all inside. Hollow shadows and my soul is spilling over. I'm out of time. Closing every door. Здравей, Вики! Добре дошла при нас. Страхотно изпълнение, страхотна песен, поздравления. Разкажи ни как стигна до нейния избор? Първо, много благодаря. До избора стигнахме с екипа заедно след доста коментари от хора, доста коментари от фокус групи и експерти, които разбират от Евровизия. И накрая събрахме всички мнения и решихме, че това е най-добрият избор за тази годишната Евровизия. Супер! К-
казвам здравей, Вики. Веднага бързам да отбележа, че ти си една много голяма щастливка. Защото ако в предишните години участниците в Евровизия и представителите на България, и не само и от другите държави, са имали така много кратко време да обмислят своето представене, то ти имаше повече от година и така успя да начертаеш така успешно своята стратегия, така че да се представиш по най-добрия начин и да обмислиш представенето ти на сцената. Кажи ни, какво ти се случи през тази година? Много неща ми се случиха през тази година. Доста лоши, имаше и хубави. Така че, като на всички останали, мисля, че ми беше годината 2020, тежка година. Но пък съм много щастлива, че БНТ ми даваха втори шанс аз да представям България на Евровизия и тази година. И че повярваха в мен, защото това си е признание. Ние много вярваме в теб и очакваме твоето представяне да те видим на голямата сцена на Евровизия тази година и да видим какви изненади си ни подготвила. Ето първият албум вече е факт. Отзивите са повече от положителни. Всички песни са в твоя разпознаваем стил, въпреки това, че са много различни една от друга. Освен песента, която си избрала за Евровизия, има ли някоя друга, която ти е на сърце, която може да кажеш, че ти е най-любима или най-много ти пасва емоционално? За себе си лично много пораснах и като човек, и като артист, мисля, защото най-накрая започнах да пиша собствената си музика. Yes. Започнах да се развивам по начина, по който винаги съм си мечтала. И всичките песни са ми любими, те са много различни, но пък и заедно така ги наредихме, че сформират една цяла история в албума. Ако миналата година Евровизия не беше отменена заради обстоятелствата около COVID, ти със сигурност щеше да се завърнеш като истински победител. Всъщност ти спечели неформалното гласуване и любовта на зрителите и спечели наградата всъщност на публиката за миналата година. Този факт, колкото и да я ласкаеш, всъщност е и много задължаващ. Не знам ти как го възприемаш. Кажи ни, имаш ли вече сценична треска за предстоящото ти представяне през май? Хем се притеснявам, хем не толкова, защото някакси се чувствам по-готова от миналата година да го направя, да мина през цялото това приключение. Защото миналата година си мислех, че съм готова, но може би не бях толкова. Но той нямаш време да си помислиш дали си готов за нещо. Трябва да грабиш с шепи от живота и да хванеш момент. Притеснявам се от гледна точка на това, заради ситуацията в света, COVID, как ще се проведе, но слава Богу, така са го измислили, че ще се проведе в Ротердам, може би без публика, което е неприятно за всички артисти там, но пък е важно, че можем да минем през тази емоция все пак в Ротердам. Сигурен съм, че покрай теб всичко е много добре обмислено, както разработката на песента, аутфита ти. Искам да ни повдигнеш малко завесата за стейджинга, какво да очакваме от теб на сцената като сценично изпълнение. Малко! Малко! Мога да ти издам, че ще съм сама на сцената с микрофона, но не мога да ти издам повече за самата сценография. Аз съм сигурен, ти си от артистите, които запълват сцената с присъствието си, с гласа си, с излъчването си. Така че нямам търпение да видя другото, което не ни го сподели. Добре, аз не мога да не отбележа, че най-запомнящия се елемент в твоята визия, това е специфичният цвят на косата, който доскоро беше пепеляво-сив. Нещо, което се среща често на световната музикална сцена в тенденциите за прически на звездите. Нека да видим кои други големи звезди също се отличават с интересни цветове в косата. Започваме с кралицата на зелените кичури Били Айлиш. Носителката на Грами превърна в своя запазена марка ярките фосфорициращи цветове в косата си, които докарват до екстаз верните и фенове и ужасяват останалите. Интересен факт е, че ярко-зеленото не е дълготърсен ефект, а се е получило в резултат на грешка на фризьора. Е, на това се казва от дефект ефект. Продължаваме с неустоимата Кейти Пери, която може би е една от най-смелите певици, що се отнася до промени в прическите. Музикалната звезда обича разнообразието и често експериментира с ярките цветове. Виждали сме синя, червена, руса, черната, дори и лилава. Без значение какъв цвят ще избере за утре, уверявам ви, пак ще й отива.
За финал оставихме дръската Ники Минаж, която спечели приза за най-шантави прически в днешната ни класация. От леопардови краски през захарен памук в косите до невъзможни комбинации от ярки цветове, присъщи само за някои кукли Барби. Ето това се случва с големите звезди, които не могат да решат каква прическа и какъв цвят най-много им отива. След тези цветни експлозии в косите, идва въпроса, защо това да е присъщо само за нежния пол. Ето, аз също доста често експериментирам. Е. Сега, за толкова ярки цветове все още не съм се решил, но преди да се реша, нека да видим второто изпълнение на нашия представител на Евровизия 2021, Виктория Гергиева. I miss your calls, voice comes just like Valium. I miss a text, writing you a Bible. I don't wanna think about it, you've been distant, so distant. You say you still care about me, just been busy, no big deal. Браво, Вики! Това ми е една наистина много любима песен на мен. И с нея да се беше явила в Ротердам, сигурен съм, че щеше да спечелиш. Мерси много, радвам се. Кое е било най-смелото ти предизвикателство до сега, на което ти се подлагала сама себе си? Може би, че бях смела да тръгна сама по път, който не знаех на къде отива. Но слава Богу, по този път се намерих с моя продуцент Геновела Христова и... може би това беше... риск, но и предизвикателство, но пък добър риск за това, че трябва човек да следва мечтите си и да се бори за тях.
Това наистина е много хубаво послание. Човек наистина трябва да следва мечтите си, да се бори за тях, за да ги избъдва и да ги осъществява. Да. А винаги, когато тръгнеш по непознат път, не знаеш какви изненади ти е приготвил, но пък ние в нашето предаване също обичаме изненадите и предизвикателствата и винаги са в положителен знак. Да, това бъди сигурно. Да, нищо негативно не те очаква. И точно сега с Звезди сме ти приготвили едно предизвикателство, изненада, игра. Приятно ще бъде, обещаваме. Сега ще ти прочета и условието. Само аз ще участвам в тази игра. Ами за сега само ти, но може и ние да се включим. Не е задължително да си само ти всъщност. То пък и за нас може да бъде предизвикателство. Сега ще видиш какво сме ти подготвили. Добре. Тъй като при теб всичко се случва с финес и някаква необяснима въздушна лекота, решихме да те провокираме с една игра. Ще ти дадем, слушай внимателно, два балона. Да. Твоята задача е в рамките на една минута да ги подхвърляш нагоре, редувайки, без да допуснеш някой от тях да падне на земята. Готова ли си да опитаме? Ами хайде. Хайде. Ето, тук сме ти избрали много цветни балони, които си избереш, които вземеш. Ето, тези два. Да, лесно ли е? Добре, аз ще гледам дами. Айде. Той ме и за тебе. Оп, оп, оп. Оп, давай, давай. Чакай. Оп, чакай, той ми е. Аз не мога. Браво, Вики! Браво, Вики! Много си добра! Значи, Вики, добре. Биеш ни от всякъде. Да, аз две. И виж, не падат балоните. Браво, Вики! Наистина при тебе всичко се случва с лекоса. Това е наистина страхотно. Аз продължавам с упражненията. До тогава ще помоля Вензи да представи най-новото интересно от света на видеопремиерите. За вас не знам, но аз вече си мечтая за едно добро разпускане край морето. Затова избрах точно такава песен, която е сред най-шазамваните у нас за тази седмица. Официалното видео към новия хит на Ритон и Nightcrawler с участието на Муфаса и Хайп Мен вече е факт. Парчето се казва Faraday и отбелязва рекорд с над 1 милион стримов в Spotify на ден. Още с първите акорди с изнарадостното видео ни пренася на брега на океана. Мястото, където всички бихме желали да разпускаме в петък вечер. Вижте го! Вики, хареса ли ти парчето? Много свежо беше. Ти спечели адски много фенове в цяла Европа с миналогодишната песен, с която щеше да представяш България на Евровизия. Те сега пишат ли ти често, очакват ли новото парче, вълнуват ли се с каква песен ще се качиш на сцената в Ротердам? Много често ми пишат хора, но и са много щастливи от това, което правя. И много ми пишат, че се припознават в песните ми, че разбират историята, което е най-важното за мен. Да. Да, защото когато искаш да кажеш нещо на хората, е най-важно те да те разберат по най-правилния начин. И създавайки цяла концепция от истории в една история, в албума ми много хора ми пишат за това нещо, много се радват, разбира се има и такива, които не, но няма как да се харесваш на всички, това е невъзможно. За мен лично трябва България да излиза на външни сцени, колкото се може повече, дали било то в музика, в кино, в всяка една сфера, защото имаме много талантливи хора тук и трябва да чуват за нас. Ти си един прекрасен пример за това. Кажи ми, успя ли покрай Евровизия да си създадеш нови приятелства, било други участници? И също така, кои хора, било от екипа ти, било хора, с които се запознаваш, ще останат до теб и след като приключи конкурса? За екипа ми със сигурност мога да кажа, поне една част от тях със сигурност ще останат, защото имаме планове за напред, как да се движат нещата. От Евровизия те първо предстои да се запозная на живо най-накрая с повечето участници. С някои от тях съм си писала. А сега ясно е, че мечтите ти са свързани безспорно и само единствено с конкурса, но извън него, за какво мечтаеш? Те далеч не са свързани само с конкурса. Това е едно от
от всички неща, за които мечтая. Мечтая за голямата сцена, мечтая музиката ми да се чува колкото се може повече. И тук е момента да те попитам, кой е най-големия подарък и най-значимия за теб, който си получавала от фен или фенове? Наскоро ми бяха задавали такъв въпрос, само че за най-странния подарък и не се сетих за такъв. Винаги съм получавала много хубави неща, много хубави писма. Да, може и да е виртуален подарък, аз и това имам предвид. Нещо, което са правили за теб с любов. Правили са ми колажи от снимки. Супер сладко. Също така и артворк неща, нарисувани мои картини. Например, наскоро получих, ми изпратиха такава картина на целия ми албум. Едно момиче, което направо аз бях супер впечатлена, защото нарисувала е по нейните си, с нейното въображение, цяла като корица на албума, но с абсолютно всички песни, с телевизора от песента Growing Up Is Getting Old. На телевизора копчетата са написани имената на песните. Yeah. Отгоре беше сложено цветето от The Funeral Song. Беше много, много красиво направено аз си писах и благодарих. Помолих я даже да ми я изпрати, да си я разпечатам, да си я сложа вкъщи, защото беше наистина страхотна картина. Ами ето, това е творчество, провокирано от твоята музика. И любовта на феновете. Да. Това според мен е, и знаеш, и аз и ти като артисти, това е най-голямата награда, любовта на феновете, наистина. Вики, прекрасна си, много ти благодаря, че беше наш гост. За нас беше удоволствие. Благодаря. Стискаме ти силно палци. Много палци, ти желаем за успех. Евровизия. Имаш всички данни, всички възможности. Искам да отиде с най-голямото самочувствие на света, защото ти имаш какво да покажеш и знам, че ще прославиш България. Кажи ни, какво ще ни изпълни за финал? Много благодаря. Финалната песен е The Funeral Song. Една песен, която ме беше страх да я пусна, честно казвам, защото мислех, че хората няма да разберат, а тя се оказа една от фаворитите дори за Евровизия. И много се радвам, че хората я разбраха, че има ирония в нея, да, доста голяма и много се припознах, което е много готино. Така че се надявам да ви хареса. Нека да я чуем. 6 a.m. on Sunday morning when they came around, put on the darkest clothes and try to blend into the crowd. Wish I could join, shed a tear, say how great I was. 6 a.m. on Sunday morning, bring me flowers, say goodbye then please, put me to rest. Life is a mess that makes you mad. You try so hard to make, that's why you feel the hole is pretty damn sad. 'Cause in the end, you realize you've already been through hell.
Беше невероятната Виктория, българският представител на тази годишното издание на песения конкурс Евровизия 2021. Сигурна съм, че ще представи България повече от фантастично. И аз не се съмнявам в нея. Знам, че ще бъде много вълнуващо. То аз вече от сега се вълнувам. Затова ще кажа само едно. Вики, с теб сме и стискаме палци. Стискаме палци и преди да се разделим, искам да ви напомня, че ако срещата ни с Вики ви се стори кратка, може да изгледате отново днешния ни брой, колкото пъти искате на официалния сайт на БНТ. А на нашата Facebook страница Музика Музика очакваме да ни пишете с кого искате да ви срещнем в някои от следващите ни предавания и какво искате да го попитаме. Остана само финалното ни селфи, което вече стана традиция и без него някак си не може да си кажем чао. Хайде, Йоана. Хайде, Вензи. Усмивка. Штрак. Штрак. Чао, чао, чао.